Здравейте, скъпи приятели! Казвам се Филип Дечев, управител и собственик съм на фирма SeaDots. Ние специализираме в разработка на софтуерни решения и програми за управление на строителство, на производствени предприятия и малко по-големи административни структури, като електронни отпуски, електронни трудови досиета и изобщо електронна и дигитална администрация. Имам над 25 години опит в разработката и внедряването на софтуерни решения, като последните 15 години от които са в моята компания. Правя настоящите клипчета, за да бъдат полезни на нашите клиенти още преди да започнат проект с нас и смятам, че биха били полезни и за други свързани проекти. Настоящото клипче, което правя, е за успешен проект. Успешен проект, какво означава успешен проект? Ето, тук съм го дефинирал. Проект, който е изпълнен в срок, изпълнен в своя бюджет и е донесъл необходимите резултати. Тук много ясно бих искал да ви дам не ясно разграничение, ами ясна прилика между всички други ваши проекти и софтуерния проект за управление на вашето производство, строителство, администрация или изобщо търговията във фирмата или изобщо цялата компания. Софтуерният проект не е нищо по-различно от това да си купите нова машина или, ако щете, нов автомобил. Как закупувате нов автомобил? Вие имате критерии, по които го купувате. Искате да е по-голям, искате да е по-мощен, искате да е по-бърз или съответно ви трябва автомобил за града, в който искате да е по-малък, да е по-икономичен, по-пъргав, по-висок, за да може да го качвате по бордюри, по дупки и така нататък. Определяте за него и бюджет. Определяте за него и това каква марка трябва да бъде и дали той ще изпълнява вашите първоначални изисквания. Същото е и с машината. Когато купувате вие машина, вие не я купувате просто ето така. Вие не влизате в магазина или не отивате при доставчика на машини и казвате, вижте сега аз тук искам да си купя една фреза. Дори да го направите, те почват да ви питат колко да е голяма тази фреза, какво да натоварваме, какво целите. И вие съответно казвате, аз целя по-точно изпълнение на поръчките, по-точно изпълнение на детайлите, по-прецизно изпълнение на детайлите, да става по-бързо, да харчи по-малко ток, т.е. да е по-енергийно ефективна. И по този начин вие си купувате машината, по този начин вие си купувате, ако щете, автомобила, колата или каквато и да е друга техника в офиса. По същия начин е и софтуерният проект. Той има определени критерии, които трябва да зададете. Вие не си купувате софтуер или програма или софтуерно решение, което да работи във вашата компания, защото вашия конкурент или вашия партньор ползва и е било много хубаво и вие би било хубаво да имате тази. Затова вие трябва да създадете приоритетите и да сложите първоначално резултатите, които този проект трябва да постигне. Затова връщам се на дефиницията за успешен проект, проект, който е изпълнен в срок, изпълнен в бюджет и донесъл резултатите. Съответно ще премина към това какво е най-необходимото да направите още в самото начало. В самото начало най-необходимото, което да направите, не да се свържете с IT фирмата, която искате да ви внедри вашата програма или софтуерно решение. Не, това е много нататък поред стъпка. Първата стъпка, която е ето това, да изберете подходящия ръководител проект или така наречения Project Manager, който да отговаря за внедряването на бъдещия ви проект. Това е човек, с който заедно ще изберете решението. Това е човека, който след малко ще видим, ще продаде решението вътре във вашата компания на вашите служители. Общо взето това е най-важният човек. И когато съм ходил при наши клиенти
и наши клиенти и потенциални клиенти и сме говорили, т.е. стигали сме от там да има одобрена оферта, одобрено бюджет, изобщо да започваме работа. Започваме да избираме подходящия човек и ето честите грешки, които срещам и съм срещал, когато избираме такъв човек. Много от менеджерите са ми казвали, ще назнача специално човек за това. Няма как да назначите специално човек за това. Това трябва, този специално назначен човек е много хубаво, да, той ще има определен приоритет, ще има определена задача, но той не познава вашата компания. Той не познава вашите процеси. Той не познава идеите ви и идеите на вашите служители и отдели, които трябва той да покрие. Второто нещо. Имам нов служител, внедрявал над 4 системи в други фирми. Да, много е хубаво, че вашия нов служител има опит във внедряването на системи. Много е хубаво. Само че той отново, както в първата точка, той не познава вашата компания, той не познава вашите служители, той не познава вашите приоритети, за да може той да се справи за пореден път успешно с вашия проект. Аз ще отговарям лично за проекта. Съжалявам, не може да отговаряте лично за проекта. Вие сте собственика и управителя, който следи картинката отгоре и изцяло и следва приоритетите съответно за изпълнение. Той следи бюджети, той следи плащанията, той следи изпълнението на много по-горно ниво. Вие като управител или като собственик на компанията не може да отговаряте лично за проекта, защото Project Manager е този, който има цел, който има задача, който има стимул и който ще отдели голяма част от времето си за този проект. Вие не сте човека, който ще отдели изцяло времето си за този проект. Имам си IT човек, нали, момченце, което тук ни поддържа сървърите, компютрите, мрежите, който много разбира от тези системи. Също не е подходящ този човек, защото този човек разбира от компютри, той разбира от мрежи, той разбира от сървъри, той познава вашите служители, кой какъв проблем има, но той не е наясно с процесите, които трябва да се направят в детайли. Той не е част от търговския отдел, той не е част от производството, той не е част от строителството, той не е част от тези приоритети и направления, които ще направят проекта успешен. Той ще го подпомогне страшно много по отношение на IT-то, по отношение на техническото осигуряване и с друга чисто логистична помощ по отношение на проекта в IT смисъла, но той не е човека, който е най-подходящ за Project Manager. Същото, което съм виждал, съм чувал, ще има екип, всеки ще отговаря за своето направление и отдел. По същия начин няма да стане това нещо. Виждал съм го на практика. Всичко това, което ви казваме от практиката и от моя опит, както ви казах, вече 25 години. Съвсем скоро ще станат, може би 26, като минем в 2026 година. Няма как всеки екип да отговаря за своята си функционалност. Да, всеки екип, търговски отдел, производствен отдел, спедиция, логистика, склад, счетоводство, финанси, маркетинг и така нататък ще даде своите приоритети, но те няма как да отговарят единствено и само за своя отдел. Практиката е показала, че те просто си казват, аз искам това и мен другите отдели не ме интересуват. Не, трябва да има един човек, който обобщава, т.е. който обхваща, обгръща, не знам какви други синоними да кажа, всички тези отдели. Добре, нека да видим, като видяхме кой не е подходящия ръководител проект, нека да видим кой е подходящия ръководител проект. Кой е подходящият? Ами да, това е титуляр в компанията. Титуляр в компанията, който познава компанията от доста време. Не е необходимо да е от самото начало, но той трябва да познава изцяло компанията. Трябва да познава служителите, трябва да познава отделите, трябва да познава хората. Идеята е, ето тук, което съм сложил в
третата точка е да комуникира свободно с всички от тях. С всички от тях. След малко ще ви кажа защо това е толкова важно. Защото той трябва да продаде идеята за правене на нова система или внедряването на нова система вътрешно в организацията, а не просто да каже шефа каза тук, че ще правим ново решение или ще внедряваме нова система. Да комуникира свободно. Да отиде, да познае човека и да каже, примерно, импровизирам в момента, Иване, решили сме да правим нова система, кажи при тебе какви са проблемите, след малко ще кажа Иван как отговаря обикновено в тези случаи. И много важно, освен да комуникира свободно с всички, но и с ръководството. Много пъти съм чувал project manager да казва, ами вижте, нашия управител в момента е много зает и не ми е удобно да го притеснявам. Да, точно в момента може би не е удобно, но project manager или ръководител на проекта трябва в рамките на същия ден или в рамките на същия час или в рамките на тази седмица свободно да може да влезне при управителя или при собственика на компанията и да му обясни, че се налага промяна, може би не генерална, но някаква по-дълбока промяна в някой процес или процедура, защо се налага тази промяна и съответно да се вземе решение или да се даде зелена светлина или съответно стоп светлина от управителя. Тоест, ръководител проект комуникира с колегите и обобщено отива при управителя или при менеджера или при собственика, за да му даде решенията или това, което са измислили. Също така, не на последно място, ръководителят на проект трябва да има ръководни функции или на едно ниво с така наречения middle management или с менеджмент. Това какво означава? Казвали сами, Чичо Гошо, който е склададжията, той от самото създаване на фирмата абсолютно всичко знае в тази компания. Той знае, всички хора са минали през него, ние преди 20 години започнахме да работим с него и така нататък. Да, окей, наистина ги знае тези неща, но той трябва да е на едно ръководно ниво с ръководителите на отделите. Не може Чичо Гошо от склададжията да влезне в маркетинг отдела и да комуникира с тях и да каже дайте да създадем приоритети за новата система. Не става, разбирате ли? Не, че не е сериозно, не, че е несериозно и така нататък, просто не става. Този човек, въпреки че познава цялата компания, въпреки че може да комуникира свободно с ръководството и с служителите, така нататък, той трябва да има и някакви менеджерски функции. Запишете си ги тези неща, ето прехвърлям отново на презентацията, запишете си ги на тези неща и помислете над тях, защото това е ключовата роля за успешния проект. Успешен по отношение на бюджет, успешен по отношение на срокове и успешен по отношение на целите, които трябва да постигне. Първи стъпки преди да се свържете с IT фирмата. Това беше да избереме подходящия човек, казахме какво е и какви са първите стъпки. Първите стъпки, за съжаление, не са да се свържете с IT фирмата, която са ви препоръчали или IT фирмата, с която сте харесали или сте видяли техното рекламно съобщение. Първите стъпки съм ги описал тук, те не се изчерпват само с тях, разбира се, но така съм се опитал да дефинирам най-основните. Изясняване на целите с екипа и ръководителя на проекта. Тоест, аз препоръчвам на нашите менеджери или управители, на нашите потенциални клиенти, да съберат ръководителите на отделите, да съберат екипа и да поговорят с него. В един откровен разговор собственика или управителя или менеджера на компанията заедно с избрания ръководител проект просто да седнат пред хората и да му обяснят. Вижте, така и така решили сме да внедряваме нова система или да оптимизираме производството или да оптимизираме строителството или счетоводството, който и да е от отделите. Решили сме да намериме такава система и бихме искали да ви анонсираме тази идея. За реализацията на тази идея бихме искали да дефинираме приоритетите, защото
след като сте изяснили това, т.е. анонсирали сте това, че анонсирали сте идеята за внедряване на нов екип или на ново софтуер решение, заедно с ръководителите на отделите или на отделните направления да дефинирате приоритетите, защото по никакъв начин няма как да стане всичко. Да, всички искаме да стане всичко. Нали, като избора на автомобил, както споменах в началото на това клипче. Няма как един автомобил хем да е много бърз, хем да е много икономичен, хем да е много голям, обаче пък да е много, да може да се побира във всяко едно парко място. Не може да го ползваме на полето или на нивата и едновременно на магистралата. Нали, няма как да е всичко. Трябва да създадем определен приоритет за закупуването му или закупуването на новата машина. Това е същото и в софтуерния проект. Трябва да дадем приоритетите. На какво ще наблегнем на новия автомобил? На това колко харчи или на това колко е голям? На това колко е комфортен или на това колко е удобен за работа? Нали, няма как да вземем лимузина, за да разнасяме с нея железата, които произвеждаме. И тук дефинираме приоритетите и вътрешно продаваме идеята за нова система и за нов софтуер. Това тук нещо е много, много важно, което искам да обърна специално внимание. Защото съм го виждал реално при нашите клиенти. Когато отидете при даден човек от определен процес във вашата компания и опитате простичкия въпрос: какъв ти е проблема, нали? Смисъл, как може да ти улесниме работата? Отговора в 100% от случаите е абсолютно: аз нямам никакъв проблем. Идва клиент, взимам листчето, виждам какво иска, отварям си екселската таблица, попълвам му цените, плаща си капарото, давам го производството, нищо не можеш да ме улесниш. Нищо не можеш да ме улесниш. По-лесно от това няма как да го направиш. И то наистина е така. В процеса обаче на разговора, аз примерно, давам пример в момента, казвам: добре, ако имаш система, в която въведеш името на клиента и ти излезнат всичките оферти до сега, които си му давал, няма да ти е по-лесно да виждаш цените, да виждаш, че този клиент много рядко поръчва или много често поръчва, съответно той може да ти е по-приоритетен или не по-приоритетен за да го дадеш за счетоводството, да го дадеш на производството за изпълнение с по-висок приоритет. Дали обемите са му големи или това му е първата поръчка. Тоест да анализираш и той вече, служителя, почва да казва ми: честно казано, да, наистина ще ми бъде доста по-лесно, ако въведа булстата на клиента или ЕГН-то на клиента или името на клиента и ми излезнат всичките оферти или, примерно, ми излезнат всичките поръчки. И ето го продаването на вътрешното продаване на проекта във вашата компания. Да направите така, че служителите да са фенове, те да искат тази система. Абсолютно да искат, да поискат, да кажат, да нямат търпение, да кажат: добре, Филипе, или там името на Project Manager, ти каза, че ще ми направиш така, че като въведе името на клиента да ми излизат неговите поръчки или неговите оферти и аз да си гледам какво съм направил до момента и съответно си преценя този клиент дали аз ще го обслужвам по един начин или по друг начин или по някакъв трети начин. Същото е и с производството, същото е и с другите отдели. Даже ще ви дам един пример с един мой клиент, VASPRO. Вижте ги в интернет, те се занимават с покривни и фасадни елементи, произвеждат и при тях беше много лесничко. Буквално клиента носи чертежа на един лист. Казва колко бройки, ръководителя на производството, въпросното листче, го пуска на станция 1. Станция 1, когато свърши с процедурата, взима химикалчицата, хоп, една отметка, дава го на станция 2. Каква система, какви 5 лева?
Няма такова нещо. Това по-лесно от това няма. Листче, химикалка, отметка, чао. За какво е система? Само, че като започнахме да внедряваме там системата и да започнахме да говорим за внедряването, се оказа, че на този човек му е много лесно с личето и с химикалката да отбелязва, но трудното идва, когато някоя поръчка влезне приоритетно. И той вика, аз забравям коя поръчка ми е приоритет. Тоест, аз работя в момента на поръчка 1, влиза поръчка 2, тя се оказва приоритетна, аз спирам поръчка 1, започвам поръчка 2, идва трета приоритетна поръчка, започвам да работя по трета приоритетна поръчка и почвам да забравям коя беше по-приоритетна, първата ли беше, втората, докъде стигнах и така нататък. Ако имам система, много ще ми е хубаво аз да видя на екрана коя поръчка докъде ми е стигнала, защото по този начин аз ще кажа, добре, окей, тя поръчка 1 не ми е толкова приоритетна спрямо поръчка 2, обаче остават 2 бройки. Дай ще ги направя и аз после ще си продължа с вече приоритетната поръчка. Така хем ще съм свършил първата, хем вече ще работя по втората. Ето го, вътрешното продаване на идеята. Вътрешното продаване на системата. И когато започваме да разработваме системата за вас Pro и съм влизал вътре в цеха, в халето, където произвеждат нещата, съм виждал този човек да ме спира и да казва, какво стана с вашата система, нали щяхте да внедрявате, да си виждам аз поръчките до къде съм стигнал, за да мога да си знам коя да довърша първо и коя да довърша второ. Разбирате, ето го, самият човек, който работи с системата, няма търпение да започне да работи с нея. И вътрешното продаване и не на последно място, дефиниране на задание. Успехи, които трябва да постигнем. Връщам се отново на примера с автомобила, който искаме да си купиме. Ние не си купуваме автомобил просто ето така, ние си го купуваме, за да бъде по-голям, за да побира повече детайли или кашони или продукти в него и съответно той да бъде по-ефективен. Или автомобила да харчи по-малко, или съответно машината за производство да харчи по-малко ток, да бъде по-прецизна и така нататък. Тук е също дефиниране на задание, успехи, които трябва да постигнем. Като казвам задание на този етап, нямам предвид да направите един Word документ с пълно описание на бизнес процесите си. Това се прави заедно с IT компанията, която ще изберете. Имам предвид да знаете точно и ясно какво трябва да се постигне като точка 1, точка 2, точка 3 и съответно крайния резултат. Много е хубаво да сложите и някакъв обозрим срок. Този срок вече ще го коментирате с IT фирмата, която сте избрали, но това е срока, с който ще даде някаква рамка на проекта, с която и вие, и IT фирмата, която сте избрали, трябва да се съобрази. Може би малко дълго стана това клипче, но много държах да ви обясня какво се прави преди проекта, като в следващото клипче ще обясня за избора на IT фирма. Тоест, след като сте дефинирали идеята за нов проект, след като сте дефинирали кой ще отговаря за него, след като сте продали вътрешно идеята на служителите, те са я грабнали и искат да я изпълнят, пристъпвате към избор на изпълнител. Изборът на изпълнител, ще говорим за него в следващото клипче, какво трябва да гледате и по какъв начин да дефинирате заедно успехите за вашия проект. Благодаря ви, че останахте до тук. Надявам се информацията да ви е била полезна.